Духовни полета. Христос Воскрес, уважаеми слушатели! Вие сте с подкаста Духовни полета. Аз съм Ангел Карадаков и тук в студиото сме с доцент доктор Костадин Ношев и Елена Дюгерова. В първата част на нашия подкаст тази седмица ще говорим за неделята на разслабления. Много интересен момент е винаги, когато, особено след Пасха, неделите, които следват една след друга, по различен начин ни представят и Възкресението, а в последствие и делата на самия Христос. Момента на разслабление е много такъв специален, защото те и много отците на църквата отделят внимание върху неговото търпение, върху неговото страдание, върху въобще имането на човек, защото той казва, нали, на Христос: нямам си човек, който да ме спусне в капалнята, от която, нали, ангел раздвижва, в която ангел раздвижва водата. Къде е всъщност границата между човешкото търпение и човешкото страдание, и кога всъщност е готов човек да откликне и да приеме Божията благодат и Божия промисъл за себе си? Воистина Воскресе. Всъщност, наистина след Пасха навлизаме в най-високото богословие, това на свети апостол Йоан. И има много пластове, които могат да се откроят. Нали, това занямането на човек, както и ти спомена, дали е грешка на другите или на самия човек, греха като причина за страданието. Бог, разбира се, ни показва какви можем да бъдем, ако го приемем. И също така има и много отците и богослови от по-ново време разглеждат по много различни начини. Това е изключително многопластов отказ, който дори поради това, че може, нали, има алегорично тълкование за старозаветния, примерно, нали, че той 38 години е бил парализиран, и 38 години пък е прехода на Моисей, т.е. това лутане, нали, търсене без да можеш да намериш и да разпознаеш Бог и вярата. Но само с Божията сила можем да бъдем изцелени, и то с Христос, т.е. вече пък в новозаветната перспектива. Това четиво не присъства в синоптичните евангелия. И даже много години се е считало, че отричал се историчността на Евангелието. Не, чудо. Да, и че по-скоро е така като някаква литература. Но съвсем скорошни открити и археологически разкопки доказват, че абсолютно всичко точно както описано, с петте притвора. Много интересен там въобще как се е случило това чудо на това раздвижване всъщност на водата. То си е някакъв предобраз, някои от отците на църквата, нали, говорят точно за един предобраз на кръщената вода. Тоест, всъщност човек получава и духовно изцеление след като се кръсти. Но момента при разслабления е интересен и в това направление, че той след като бива изцелен, Христос му казва, той го среща в храма, после и му казва: ето ти оздравя, не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Ами всъщност по-лошото следва в следващия стих, който не е в откъса. Всъщност той разслабления предава Христос. Тоест по-скоро това, което казва Христос, нещо като предупреждение. Понеже в началото това, което присъства, понеже тук виждам недоумението на доцента срещу мене, това, което присъства в четивото, е, че те го питат: кой ти каза, сега е събота? Юдеите го питат: защо си взел постелката и ходиш? Той си, нали, събота е, не може. И той казва: правя така, защото този, който ме изцели, така ми каза. Те го питат: а кой, нали, кой е той? И той дори не знае, дори не е останал да благодари и да го види кой е. Но вече след втората среща, за която ти току-що прочете, нали, той вижда кой е и отива и казва на юдеите: Исус Христос ми каза. И след това
те го преследват и го изгонват. Тоест, така че може и такава връзка да се направи. Сега не знам, доцента пък може да изкаже друга. Да, това наистина е много интересно събитие. То наистина ни показва Стария завет и Новия завет. Сякаш старозаветният човек очаква чрез посредничеството на ангела и чрез някоя от стихиите, чрез водата в случая, да получи изцелението. Както и пете притвора е символ на Тората, петокнижието. Да, или можем да кажем на петте сетива, на петте вида болести, защото там е казано, имаше хроми, сакати, телесните болести, които се получават в случая, разбираме, от последващите думи на Христос, като последица от греха. Явно този човек в положение на 38 години е бил някакси завързан с греха. Греха е бил причина за неговата парализа, за неговото парализиране. И сякаш наистина в този пасхален, след пасхален период, в този пентикостарен, благодатен, светъл период, като че ли думите на Христос, които той казва при явяването му на учениците, още на Възкресение Христово, на Томина неделя, с които той дава властта на Светия Дух на своите ученици да развръзват от греховете. А тук в думите на Христос, в действието на Христос като Богочовек, като Син Божий, като Спасител, пък виждаме тази сила на Сина Човешки, на Сина Божий, който има власт да прощава грехове. Тоест, това е много, много централен, много интересен наистина момент, в който сам Христос е като човекът с главно Ч. Тоест, този болният човек, в образа на този болният човек, наистина, като архетип, като предобраз, може да бъде всеки един от нас, всеки един човек, който поради греха, поради слабост и немощи може да бъде болен и може в болестта си, както праведния Йов, да бъде изоставен дори от най-близките си хора и да бъде самотен в страданието си, изолиран, беззащитен, слаб, немощен. И всъщност тази негова немощ да е израз на това, че той си няма човек, който да го подкрепя. Всъщност, така за мен, отговора, господине, нямам си човек, по-скоро, че той иска, не разпознава Исус Христос и иска той да стане този, който да го заведе там по-близо, защото нали, до водата, че когато се размърда да има кой да го спусне. Тоест, той си иска. Така, неговото не успява, според мен, да разбере споделя, с кой си има... Така, да, той споделя... Че може да получи нещо много повече от това. Точно някой да го заведе от там. Има среща с Бога. Да, той не очаква, че ще се срещне с Сина Божий, с истинския човек, истински Бог, който притежава всемогъществото и тази сила да изцелява болните. Защото Исус Христос е лечител, освен че е учител, освен че е пророк, той има и сила. Неговото слово е с сила и с изцеление. И в този случай, както и в други случаи на изцеления, където той лекува душевни и телесни болести, се вижда, че отново той пита, искаш ли да го здравееш, не натрапва своето чудотворство, своето могъщество. Искам, Господи, но си нямам човек, който да ни помогне. Ето виждаме съзнанието на старозаветния човек, който за него свръхестественото действие единствено по този начин, по който веднъж годишно може да се случи. Тълкователите, Свети Иоанн Златоус и други църковни учители казват, че това е било на някои от празниците, на големите празници. Петдесетница. Да, на юдейската празница. Да, юдейския празник, Петдесетница. Други тълкователи наистина виждат, че това за ангела отсъства в някои от текстовете, в древните текстове. Да, както и на старогръцки, всъщност няма да, на въпроса искаш ли да ти изцеля, няма да, а е директно, господине, нямам си човек. Това са някои неща, които могат да породат различия в тълкуването. Има друг момент също интересен за съботата. Защото както при слепия, при изцелението на слепородения, тогава Христос нали, взима кълчица,
маже очите на слепия, той оздравява. И тогава фарисеите нападат Христос за това, че той върши такова чудо в събота. Mm-hmm. По същия начин сега упрекът е към разслабление, който дига одърсите, му каза, ти не можеш да се вдигаш отдърсът. Да, и виждаме формализма, виждаме ограничеността, законничеството, което е насочено към това да не се извършват определени действия. Тоест, съботата да се спазва като, като бездействие, почивката като бездействие. За юдеите в съботен ден може само да се спаси живот. Примерно, ако си си отрязал пръста и ще ти изтече кръвта, само ще превържеш да спре, но ще лекуваш на следващия ден. А, докато тук той 38 години е чакал, може да чака още. Но странното, тези хора, които все пак те го познават най-вероятно, те са го виждали 38 години, този човек е лежал там, чакайки да се раздвижи водата или някой да го бутне да се излекува. И виждайки го вече изцелен, те не се изненадват от това, че той се е изцелил. Да, те не могат да се зарадват, да се възрадват, а в тесногръдието и в ограниченото съзнание те веднага го укоряват, че той формално нарушава порядките и нравите, тези обичаи, които са възприети, че не трябва да се извършва дейност, работа, да се вземе одъра. А той всъщност в благодарност, в радостта си, че този, който го е изцерил, му е казал, стани, вземи си одъра и ходи, всъщност за да самия ти да се увериш, че вече имаш сили от Бога, че вече ти си нов човек, че ти си изцерен, той няма как да не се довери и да не изпълни. И всъщност изпълнява това, за което Спасителя много пъти говори и по други такива поводи, че в съботен ден трябва да служим на Бога, да прославяме Бога с добри дела, с дела на благословение, изцерение, а не с бездействие, с безделие. И затова и Спасителя много пъти, когато недоумяват юдеите за това, че той лекува хората в синагогите, в съботен ден, знаем как преди да излекува изсъхналата ръка на един друг човек в синагогата, той директно преди да извърши действието пита юдеите, подобава ли в събота да се върши добро, какво трябва да вършим в събота в прослава на Бога, добри дела ли, или да не вършим добро, т.е. за да им покаже, да разшири съзнанието им, за да разберат, че доброто дело е, което прославя Бога. И затова, нали, в учението си Спасителя казва така, да свети светлината пред човеците, че като виждат добрите ви дела, чрез тях да прославяте вие и да се прославя небесния ваш Отец. Всъщност този формализъм, той има по някакъв начин израз и в наши дни. Така свещеници са ми споделяли как влизат хора с някакъв проблем, но питат един вид като някаква рецепта. Къде да запаля свеща, къде да я сложа, какво да направя, за да се оправя. Се очаква някаква ритуалност. Да, и когато свещеникът иска, казва им, нали, как да се въцърковят и че това е път за цялостно изцеление, не конкретно, нали, за този, на това, за което са отишли, те като че ли се отдръпват и си настояват на своето, което... Така че това е пак някакъв такъв... момент, който се случва и при нас. И ние не можем да познаем Бога и как да достигнем до Него пътищата. Тоест тук е възможно ли е наистина, когато човек толкова се е превърнал в буквализъм някакъв своя живот и до толкова почита буквата на закона, да притъпи духовните си очи и да не може да види всъщност Божията благодат и дори реалните чудеса, които Бог върши, заради това затваряне и това ограничение всъщност в буквата на закона. Ами явно това се случва така с по-голямата част от юдейската общност. Не просто с юдеите, дори и в наши дни. Разбира се, когато ние свеждаме вярата до някакви ритуали, обреди, когато имаме по-така елементарно или незряло разбиране за Божията благодат, за Божията сила, или ни е по-лесно да извършваме някакви действия и да очакваме като отговор Божието снисхождение, благословение на това, което сме извършили, защото за нас по-човешки това е някакси като една рецепта, като едно действие, което както когато сме болни, лекаря ни препоръчва
някакво лекарство и ние знаем, че трябва да спазваме конкретни действия. Но ако, разбира се, и ние не спазваме изцяло промяната на живота, на храненето, на много други условия има, лекарствата не действат магично, а трябва цялостна промяна, така и с православието. Значи ние не можем да възприемаме като ритуали, като обреди само тези богослужебни действия, молитвословия, дори когато изпросваме изцеление или Божието така снисхождение, опрощаване на греховете, все пак трябва да има от наша страна покаяние, вяра, надежда, убеденост, увереност в Божието действие, така силен дух. Това е което може би, това което ти каза в началото, този човек, независимо от 38-те години, той явно е имал някаква надежда, упование, търпение, силен дух, очакване и не се е отказал. Какво очаква? Да се намери да за него, за него досега със свърхестественото действие, докосването. Въпросът е, че ние не трябва да очакваме нещо конкретно, както ние си го представяме, а да очакваме Бог да ни помогне по начина, по който Той е преценил, че за нас е най-добре. Е да, в случая с този ослаблен човек виждаме, че Бог винаги надминава нашите очаквания. И всъщност той не получава ли повече? Да, много повече. Да, той се докосва до новозаветната благодат и до изцелението и обновлението. Защото дали изцелението в Витезда е толкова голямо, колкото всъщност е изцелението, което Христос прави? Дали се съпоставими и дали изцелението? Този човек, който живота му е минал в очакване на Божието изцеление, за него това е било възможно най-големия дар и най-голямото. Той не си дава сметка какво всъщност може да получи от Господ. Живот вечен. Ако не греши повече. Да. И друг път виждаме как Спасителя лекува някой и му казва: твоята вяра те спаси, иди си с мир, но не дей повече да грешиш. Което показва няколко условия. Нали? Необходима е вяра, силна вяра. Необходима е търпение, силна молитва, но също и решимост да не се извършват повече тези грехове, които човекът се освободи от тях чрез това Божие опрощение и не е необходимо отново да се връща в тях, за да не се върне към предишния му начин на живот, към предишните лоши навици, които са нездравословни за него и са доведе до такова положение. Да, така може да се достигне дори до светостта, както е примера от апостолското четиво. Това иска сега да преминем и към апостолското четиво, да, също, което, човек, който по същия Бога начин, да, самото нали, апостолското четиво, даже ще го прочита, за да може и слушателите да го чуят. Там се казва в Деяния на Светите апостоли, 9 глава, от 32 до 42 стих, случи се, че Петър, обхождайки всички, слезе при светиите, които живееха в Лида. Там намери един човек на име Еней, който от 8 години лежеше на постелка разслаблен. И Петър му каза: Енее, Исус Христос те изцерява, стани и си събери постелката. И той веднага стана. И всички, които живееха в Лида и в Сарона, видяха го и се обърнаха към Господа. В Йопия имаше една ученица на името Тавита, което значи и Сърна. Тя беше изпълнена с добри дела и милостини, които правеше. Случи се в ония дни, че тя заболя и умря. Укъпаха я и туриха в едната горница. А понеже Лида беше близо до Йопия, учениците, като чуха, че Петър е там, проводиха при него двама души да го молят да дойде незабавно при тях. Петър стана и отиде с тях. И когато стигна, възведоха го в горницата и всички вдовици дойдоха при него, плачейки и показвайки ризи и дрехи, що ги бе направила Сърна, докато живеела с тях. Петър отпрати всички вън и като коленичи помоли се, па се обърна към тялото и рече: Товито, стани! И тя отвори очите си, като видя Петър седна. Той й подаде ръка, дигна я и като повика светиите и вдовиците, представи я жива. Това стана известно по цяла Йопия и мнозина повярваха в Господа. Това са изцеления и възкресявания, които показват силата на Светия Дух, които апостолите вече са носили к
като благодатен дар, получен от Христос. И тази благодат, която много пъти апостолите са разкривали в други случаи, когато са изцерявали човек, който просил пред Йерусалимския храм, на който му казват: човече, ние нямаме злато и сребро, но това, което имаме, силата и благодата на Христа, на Сина Божий, в името на Исус, ти казваме: стани, ходи. Това е всъщност вече новозаветното изцеление, което е и дар за тялото, и за душата, и възстановяване на единството на душата и тялото, което е в тези случаи на възкресение, и показва наистина Божията сила, благодата на Светия Дух, присъствието на тази освещаваща и очистваща, изцеляваща сила на Духа в църквата, в благодатния живот на Христовата църква. По някакъв начин и проповед, защото може би така са повярвали много повече хора чрез тези чудеса. Да, естествено, това са дела, дела, Божии дела. Не случайно книгата се казва Деянията на апостолите, делата, които са извършили като свидетелство за Христос, за Христовата сила, а Христовата сила, идваща и присъстваща в църквата чрез Светия Дух, чрез това благодатно помазание, тези дарби, получени от Христа в Светия Дух след Христовото възнесение и възцаряването на Спасителя в Божието Царство на небесата, е нещото, което дава сили за разпространението на вярата. Според мен има и друг интересен момент. Не просто вярата на апостоли и техните дела, но и вярата на близките на тази жена. Да. Защото те отиват при него и му казват, да, те се тя почина, за друга, не за себе си. Да, носят ризи, които тя е направила, които е съшила. Тоест, държдовението и на близките. Когато са чули, че той вече е излекувал един човек в съседния град, те вече с още по-голямо дръзновение, с още по-голяма надежда се обръщат към този Божий служител, свети апостол Петър, с надеждата, че той може със своята молитва и с своето застъпничество пред Бога да извърши още по-голямо чудо, още по-голямо изцеление, да възвърне живота на тази девойка. Тоест, и самите участват в това чудо, бидейки дързновени в своята молитва. Разбира се, те измолват това чудо, защото в Евангелието си спомняме, както че... Както и другите, да, те доказват, примерно, Господи, кажи една дума, да, стопник, да, и слугата ми ще оздравее, или сина ми ще... Да, точно така, силна вяра. Силна вяра в Исус Христос е едно от условията да се извършат тези изцеления, тези чудеса. И затова Спасителя много пъти пита: вярваш ли в Сина Божий, нали, и някой каза: кой е той Син Божий, Господине, за да повярвам? И тук може дори леко смело да бъде така да кажем, но вижте разликата между двете истории. В тази, която е в апостолското четиво, Товита си има хора. Да, да. Разслабление няма, няма си човек, който да го изцери, затова сам Господ го изцерява. Товита си има обаче хора, които да се помолят за нея на апостолите, да я така да се застъпят за нея, и бива изцерена, нали, тя самата де, но... Това даже повече, отколкото самия разслабва, защото тя е възкресена от мъртвите. Точно, защото някой друг се моли за нея. Тази сила винаги е така, като че ли повече умилостивява Бога. Даже нали, тук е моментът да включа, че Витез, да, значи дом на милосърдието. Милосърдието може да се прояви само чрез Исус Христос. И ето как и при Товита милосърдието Господне се проявява, когато нейните близки молят за нея. Да, за този разслаблен човек капалнята Витезда се превръща наистина в дом на милосърдието, защото той се среща с истинския Господ. Отделно и самата Товита, тя, както пише в апостолското четиво, тя беше изпълнена с добри дела и милостини, да, които правеше. Точно така. И това, да, значи, и това условие. Да, да.
думите на Спасителя. Блажени са милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Всъщност застъпничеството на тези хора, на ближните, на цялата тая общност, за тази благочестива девойка, е плод на това, че те се молят за нея, защото вече са получили от нея добрини, блага, милостини. Това, за което църквата винаги ни казва, че нашите добри дела, и св. Йоан Златоуст много пъти говори за това, че нашите добри дела, извършени безкорисно по отношение на страдащия, нуждащия се, те са, които свидетелстват за нас пред Бога, пред Божия престол, и те са, които, така да се каже, викат към Бога за Неговата милост и опрощение, когато самите ние имаме нужда от Неговото застъпничество. Тук човек като се замисли, изглежда изключително сърцераздирателна история. Ами представете си тези неща, да, които те показват, това е, да, това е, да, чеиза на девойката. Т.е. че тя се готви за своята бъдеща женитба. Т.е. че тя е девойка, която е добра, милосърдна, благочестива, всички я обичат, защото тя обича всички. И тя с трудолюбието така е скътала своята зестра, своите неща, и очаква момента, в който да се задуми, и изведнъж живота й приключва заради някаква болест или нещо неблагоприятно. И те всъщност, жените, сякаш казват на апостол Петър: застъпи се пред Бога, това някакси не е справедливо, не може тази добра девойка, милосърдна, да не получи по твоите молитви Божията милост. Тоест, те толкова са убедени, със силна вяра. А те дали са били вече християни? Защото тук се казва ученица на името Вита. Дали... Ученица значи... Да, тя е християнка. Но интересното е, че... И тия добри дела на милосърдие, които тя е извършила, те са били в името на Христа. Затова са толкова действени и благодатни, и ни показват всъщност, че Бог подкрепя своите праведници и своите свети. Според мен е интересен също момент е това, че вдовици са, да, тези, които показват, нали, така измолват. Защото те самите са хора, които знаят какво е това страдание да загубиш свой близък, и то най-близкия си, защото... Не само, вижте как в Деяния апостолски, там какво се казва: апостолите създадоха служението на дяконите, за да се грижат за вдовиците. Добрите дела, делата на милосърдие, тази диакония, това служение в апостолската църква е било насочено на първо място за подкрепа на вдовиците и сираците. Така че от този контекст на ранната апостолска църква, на тези първи времена на апостолите, можем да предположим, че тези добрини и милосърдни дела на девойката всъщност са били грижа за вдовиците. И затова те след това се молят и се застъпват за нея, като най-ближните и нуждаещите се, на които тя е помагала при живе. А добре, защо апостол Петър ги кани да излязат всички вън и сам той се моли вътре? Ами спомняме си, когато Исус Христос възкресява също момичето, нали, той оставя в стаята само родителите да видят как той се моли и спросва Божието снисхождение и Божията милост, Божието действие в такава една усърдна, сугуба молитва, в която има нещо съкровено. Човек се моли пред Бога и излива от дълбините на душата си най-така съкровените моления. Това го виждаме и при Спасителя. Спомняме си по същия начин. Той казва на девойката Талита Куми на арамейски език, което значи момиче, стани. И много сходен е този епизод. И той показва по думите на Спасителя, че апостолите ще свидетелстват с много чудеса, много знамения, личби, които ще бъдат знаците на Светия Дух, присъствието на Светия Дух в църквата. Какво дъждновение трябва да има човек, за да е готов да се помоли някой не просто да бъде изцерен,
Не просто да болестта му да бъде оттръпна, ами да бъде възкресен. Трябва да е много силен. Наистина, аз даже сега, когато ти зададе този въпрос, защо той иска да остане сам, си помислих, че може би другите, нали, разбира се, те са много така благочестиви, но дали така биха могли да понесат тази сигурност, толкова силна благодат, която трябва да слезе, за да се извърши това чудо. Така че просто... И възможно ли със всеки човек да се случи? Може би, защото тази тайна на смъртта и на възкресението за хората, които са опечалени, които са с такова съзнание, както говорихме и за разслабления малко, все още, може би с това старозаветно съзнание, все още невъзприемащи, неразбиращи какво значи възкресението, за да не бъде, може би, и за тях като съблазън, а и те самите да не играят ролята на съмняващи се, защото спомняме си как и близките на момичето, което Исус Христос възкресява, когато той ми казва, тя е заспала, те някак си се подиграват, защото не разбират тая тайна на смъртта като едно моментно успение, като едно заспиване и временно отделяне на душата от тялото. И възкресението, разбира се, по Божия воля, по Божие снисхождение, като едно възстановяване на това единство, загубено единство на душата и тялото. Това е бил един от случаите, в които наистина се потвърждават тези думи за възкресението на мъртвите. Както Спасителя възкресява Лазар, както извършва няколко така чудеса и изцеления и възкресения. По същия начин и апостолите, има го и в житията на някои наши духовни учители. Например, спомняме си от житието на свети Климент Охридски, когато той идва изгонени учениците от Великоморавия, когато отиват, стигат до България, до този беден човек на Дунава. Казано и там, че свети Климент с молитва възкресява момчето на този човек и това са едни знаци, които показват силата и действието на Светия Дух в тези Божии мъже, в тези благодатни Христови апостоли. На момента на... Ето, виждаме го, апостол Петър не се поколебава, поне не е описано да се поколебава. Те му казват, моля ти се, Вада, я изцелиш, Вада се помолиш, тя почина, умря. И той влиза, казва, добре, излезте. Тоест няма момента, в който примерно той самия да се разколебае, ма ще стане или няма ли да стане, достоен ли съм, не съм ли достоен. По същия начин вече при свети Климент Охридски със сигурност е бил по същия начин. Тоест дали по някой път Божията благодат помага на духовника или въобще нали, на праведника да разбере, че в този момент ще бъде извършено Божие чудо, а пък в друг момент няма такава Божия воля. Защото Божият промисъл нали, за всеки пък е различен. Ние виждаме, че в тези събития, деяния на апостолите, как там се посочва, че все пак Светия Дух открива на апостолите. На апостол Филип скоро беше също през тази седмица това четиво за кръщаването на евнуха от етиопската царицата в Етиопия. Как наистина Светия Дух движи апостолите, естествено, че те имат едно дразновение, едно божествено знание, едно благодатно присъствие, просвещение от силата на Светия Дух. Така че тези Божии човеци са имали наистина голямо дразновение пред Бога и са свидетелствали за Христа с тези личби, чудеса, знамения, като за една благодатна нова реалност на спасението в църквата, спасението в Светия Дух. Добре, за свети Климент Охридски, това беше много хубав такъв преход, който можем сега леко да направим. А, уважаеми слушатели, преди да продължим темата си, която ще бъде свързана с празника 24 май, ще си говорим за просветата, културата и въобще съвременността ни, ви предлагам да чуем част от химна Върви народе възродени. Oh.
И така, втората тема в нашия подкаст, този брой. Говорили сме вече няколко пъти за делата на Свети Кирил и Методий и по време и за празника, нали, Успение на Свети Кирил и на Свети Методий после. Знаете ли, сега слушам, гледам и се изненадвам за поредна година пред Свети Александър Невски. В момента млади хора празнуват своето завършване. И всяка година нали, хората много пъти критикуват във Фейсбук, пише се постоянно по тази тема. Но наистина, човек като се замисли, отделно виждайки цялото това представление пред храма при това, нашето общество всъщност към по-добро ли отива или към по-лошо? Какви са симптомите на ценностите в съвременното ни общество? Смятам, че няма памет и няма връзка между честваните дати и съответно, т.е. датите, на които честваме свети, които са посияли, и това, което ние някакси така човешки си умъкваме, включително за 8 декември никой не знае, че това е Свети Климент Полустарски, просто е ден, в който да се забавляват. Да, и по същия начин и тук липсва връзката с светите брата. Да, обаче аз пък мисля, че тази традиция, която се установи с абитуриентите през последните години, да отиват пред храма Свети Александър Невски, преди да... Това може те отиват заради фона по-скоро, не толкова заради... Но все пак не си ли мислите, че ги привлича нещо свещено? Не. Защо точно те музиката, която има там? Не музиката, как са облечени, какво правят, какво състояние са сега? Те отиват естествено на празнуване и на... Аз бих много се радвал и бих бил изключително щастлив. Обаче аз си мисля, че ние трябва да сме много внимателни да не осъждаме хората, защото колкото и да са невъцърковени, отчуждени от църквата, от духовната традиция, все пак те чувстват нещо свещено, което ги привлича. И защо искат да отидат там? Ако чувстваха нещо свещено, нямаше да правят това, което те правят. Напротив, не чувстват нищо свещено. Това наистина е фон, както каза Ангел. А защо не отидат пред НДК? Пред Народния театър? Сигурно ходят пред Софийския университет, пред Народната библиотека, които са също знакови в София. Защото станало модерно. А защо? Като някаква марка. Да, обаче, ако си спомните, по време на площадите имаше политически страсти по време на демокрацията, на прехода. Вие сте млади хора, не знам дали си спомняте тия борби. Аз съм била на митинги пред Александър Невски. Защо хората отиваха пред Александър Невски? Те си събират даже една песен. Това е срещу комунизма, който е атеистичен режим. Има съвсем друга символика. Ако човек присъства там, ще си каже, тук има такива страсти, такова... острастяване на душите, такъв примитивизъм, защо тия хора са пред храма? Много пъти съм се замислял. Добре, какво? Защо? Те правиха и чалкове концерти пред храма. Добре, че събраниха от Столична община преди години. Да, все пак, това пространство, знаем ние, това пространство пред храма, все пак като едно преддверие, като нещо, което... Все си мисля, че колкото и да е примитивно преживяване, интуитивно, смътно в душата, тези хора, излизайки от училището, тръгвайки по пътя на живота, имам чувството, че те искат да се докоснат до някакво Божие благословение, поне символично, дори да не е реално, а символично, в началото на своя път. И от тук вече е важно наистина ние да се запитаме доколко тези кирил-методиеви традиции, духовни, църковни, които църквата ги отбелязва на 11 май, на 24 май, между 11 и 24 май ние сме в това пространство и време на Кирил Методиевите дни, на култура, книжовност, просвета. Малко наистина може би се е секуларизирал също при промяната на календарите. Нали? До 1 ноември. Църквата е запазила 11 май, държавата, училището, просветата, културата, книжовността и може би без това духовно съдържание на почита към светите брати Кирил и Методий, към църковната почит, по естествен начин светското, секуларното като отглас от
тая църковна почет, е нормално да загубва своя фокус, център, да се изпразва от съдържание. И младите хора наистина без вяра, без катехизация, въцърковление, религиозно обучение, духовно-нравствено възпитание, е нормално да загубят истинската ориентация и път и да изглеждат като млади хора, които са обхванати от някаква безпътица, от някакво лутане. Но все пак си мисля, че в тях има и нещо чисто, младежко, нещо неопетнено, неосквернено все още от живота, от така, страстите пък на възрастните хора, които пък още по-дълбоко може би са затънали в някои деформации. Според мен нещата са точно обратно, защото... Искам да кажа, не бива да съдиме младите хора, защото... Аз се възхищавам, ако наистина по този начин са нещата, ако са така реално, наистина. Искам да ви кажа, че много съм мислил и с студентите от години вече, около две десетилетия, както преподавам, постоянно ги провокирам по тия теми, защото и когато съм коментирал богослужението от Александър Невски нощно време и съм наблюдавал какви хора са дошли. И тази година, когато премахнаха вече ограниченията, имаше много младежи, които за първи път влизат в храма. И то се виждаше. Младежи от Люлин, младежи от ромски произход, които, може би за тях това е някакъв купон на Великден, който се случва в храма и те трябва да вземат свещичката. И то се виждаше, че те се лутат. Те влизат в храма и се чува как някой казва, за първ път идвам тук. Обаче нещо ги води. Това не е същото. Значи това е точно свързано с темата, по която исках да взема отношение, за която съм много рада. Не е само да се изкажа. Моля ви. Да се докоснат до храма. Да. До света. На Пасха, да. И точно за това има логика протестите, които бяха 90-те години, да се предсвети Александър Невски. Защото баща ми разказва как с дядо ми за ръка отиват на Пасха, той иска да го заведе на служба, обаче има кордон от милиция и понеже дядо ми няма партийна книжка, не може да влезе на богослужение в свети Александър Невски. А сега, след тези протести, за които вие направихте аналогия, а то няма никаква аналогия с риторенските балове, вече може всеки да отиде и дори загубения, нали, като ама това, защо отива, а защо не си спи вкъщи? Човек. Защо не гледа по телевизията? Защо иска не, да това е хубаво, че отива на Пасха. Ние говорим в момента за друго нещо, ние говорим за абитуриентските балове. По същия начин е. Защо искат да отидат там, а не пред НДК, не направо в хотела, в Боровец, в Банско, направо в светска и консуматорска, консумативна така материалистична. Да, отиват и там, но преди да отидат там, искат... Но аз поставих темата, защото миналата седмица бях на едно честване в една гимназия, не в София, в провинцията. И там представиха една такава изследване, което са направили върху учениците, допитване, анкета, какво за тях е училището, какво им дава училището и така нататък. 60% от тези ученици, гимназисти, бяха отговорили, че училището им, тяхното в частност и въобще училището в България, не дават ценност на система. Не изграждат. Не изграждат ценност на система. И там една доцентка, която говореше пред децата и пред преподавателите, я поканиха всъщност да коментира тези резултати. И тя започна да говори едно такова... Нали, че всъщност училището възпитава в любов към доброто, към растенията, към природата. И именно не може да сложим Дарвин и обучение по религия на едно място. Но всъщност да, че всъщност духът... За това няма, за това са така са отговорени. Както и дядо Борис Неврокопски пише, нали, че... И преди всъщност... това митрополит Методи Кусев, да, който за пръв забелязва, че една секуларизация навлиза след освобожденска България, още края на 19 век, свързан с толстоизма, с идеите за социализма, атеизма, безбожието, след това еволюционизма, дървинизма, материализма и всички тези светогледни ценностни системи се прокарват първо от учителите, от учителското съсловие и имат за цел да индоктринират на първо място учениците. Тоест училището се е превърнало
така се казват книгите, нали, на старозагорски митрополит Методий и на неврокопски митрополит Борис, за кризата в българското училище и възпитание в дух на християнство или в дух на безбожие за нашите деца в българското училище. Това, което го виждаме в днешно време, затова църквата от 20 години поне, или точно от начало на промените, от 30 години, пледира за това да се възвърне това духовно-нравствено възпитание, образование или ценности, които подпомагат личностното израстване на младия човек в училището. Училището като институция, образователна, просветна институция, да бъде в духа на нашата традиция, която е именно свързана с Кирил Методиевото дело, с делото на светите седмочисленици, на свети Климент Охридски, че училището е място, в което младия човек израства и духовно, не само интелектуално, не само като познание, ерудиция, начетеност, а в днешно време виждаме се повече огромен така запас от знания, които децата трябва да запаметяват, което ги затурмозява, утежнява начина им на учене, изнервя, понякога депресира, и те самите в тази институция се чувстват по-скоро обременени, потиснати, не им е така близка като място, в което израстват и духовно, и личностно, и ценностно. Именно, загубил се тази връзка, която брат Светита, брат Кирил Методи много добре са осъзнавали. Те са все пак така възпитаници на Магнаурската школа, т.е. изучавали са всичко, което до този момент е било известно като наука. Но правят азбука, нали, не за да преведат някой латински трактат, а за да преведат свещеното Евангелието. На първо място Евангелието. Да, да. И вижте, аз много пъти съм си мислил за тези ценности и за философията на образованието в българското училище. През последните години с промяната на закона, когато вече има така един опит, целта на общообразователното училище и образованието в България да се разглежда като пълнота и цялостно духовно, културно, интелектуално, нравствено, дори там се пише екологично. Това е записано в преамбюла, в първите, в член 5, мисля, че на новия закон за училищното образование. Затова тази доцентка се опитала да възпроизведе този член от закона за училищното образование, където се казва каква е целта на образованието, но там е казано и духовно, и нравствено. Да подкрепи учащите се. Поред мен, ако децата имат не просто свободно избираем предмет по религия, и то не във всички училища, ми, ако имат наистина задължително избираем предмет по вероучение, в който те наистина да бъдат възпитавани в един християнски дух, тогава това стоене на битуренските балове пред св. Александър Невски няма да бъде просто купонясване пред катедралата, защото техните души наистина, може те наистина вътрешно, да имат, чрез сърцата си да имат... Да не знаят как да изразят. Но ако те са възпитани духовно, ако те разбират всъщност какво е храма, какво е църквата и как трябва да отидеш там пред храма, тогава по друг начин може би стоял... Тогава може би няма да са само пред храма, само на стълбите и в притвора. Тогава ще искат да влязат вътре за молитва. Ако са въвеждани и ако някой ги е завел, ако наистина учителен по религия, в тези предвидени в учебната програма, часове за храма, за молитвата, са отишли заедно с учителя и са се срещнали с духовника, с свещенослужителя и са поговорили или някак си са въведени. Не случайно църквата избрала празника Въведение Богородично, когато праведните Йоаким и Ана въвеждат Света Богородица в храма като ден за християнското семейство и младите хора и образец и пример за родителите как трябва те да въведат своето дете и в храма. Нали, защото ние много се грижим това от възраждането останало също от епохата на почита към стите братя Кирил и Методий, която прониква, пронизва цялото възраждане,
ние много се грижим за училище, да дадем добро образование, нали? Обаче църквата ни казва, да, училището е важно, то е стожер на просветата, духовността, културата, но и храма, но и въвеждането в храма също дава тази благодатна сила за духа на детето и благодатна подкрепа при неговото личностно израстване. Така също е важен момент. Пак да се върнем на светите братия, когато те така сътворяват азбуката, всъщност ние още не сме били покръстени. Тоест, в тази силна тяхна вяра, с която правят това нещо, те посяват това семе и става възможно покръстването. Това е било в процеса на покръстване, християнизиране на славяните. Славяните са вече християни. Може да се предположи, да, че славяните... Да, официално държавата, като приемане на държавна политика и образователна политика, както ще стане при свети цар Борис и цар Симеон Велики, да. Но има един детайл от краткото житие, проложното житие на свети Кирил или Успение Кирилово, където се казва за неговата мисия в Брегалница. Т.е. че той още преди да отидат в Великоморавия е имал такъв тип частични мисии при славяните, където им е превел молитвата Отче наш, е започнал е превода на Евангелието. Така че промислително, че когато си със силна вяра и просто изпълняваш Божията воля, и това е чудо. Покръстването на българския народ също е чудо. Така е, да. Те самите стават ни съсъди всъщност на Божия промисъл за покръстването на инициалната. Ми разбира се, ако четем похвалното слово за свети Константин Кирил, философ от свети Климент Охридски, най-близкият му ученик, там ще видим той как го величае, нали, като равноангелен живот и равноапостолен живот, който е обиколил Вселената на длъж и на шир, да, за да проповядва, да учи, да знае. Те винаги в най-така тежките и трудните битки биват хвърляни. Нали, трябва да отбележим и това, че триязичната ерес... Да, но тъжното е, че веднага след смъртта на свети Методи, след неговото успение, книгите биват изхвърлени. Книгите на славянски език биват премахнати и отново бива употребено богослужението на... Така е, това е много силно. 8 века чак по-късно ще бъдат разрешени някои поместни латински езици. Да, тоест, чак при Янхус, при хуситите, да, в Великоморавия се възвръща това славянско просвещение, свързано с светите братия и при книгопечатането, при Гутенберг. Тоест, в латинския свят, там на границата между славянството и немското духовенство, което така ревниво се опитва да разруши делото на светите братия и да така привлече западните славяни в лоното така на латинската култура и цивилизация, да им наложи латински език, това дело не се умява да даде така още през средновековието добри плодове. За сметка на това се съхранява в България. Затова е много важно нашето образование, нашата образователна система, духовно-просветна културна традиция да бъдат винаги ориентирани към това Кирил Методиево дело. Защото нашата църква, дори църковните историци и богословите казват, че за България, за българската църква не е било толкова важно и определящо този спор към юрисдикцията на кой от големите центрове на християнството през средновековието ще принадлежи българската църква, Константинопол или Рим, а определящо е Кирил Методиевото дело. Това, да, че... Защото ние, ако и сме към изтока, източното православие, но сме с гръцки език, или ако сме към западната църква и сме с латински език, въпросът за културата, за просветата, за книжовността ще стои по различен начин, да, ще принадлежим към едната или другата общност, но за българите, за славяните от този православен или ареал на източно православната църква е важно, че е въведено старобългарското
богослужение езика, старобългарски, и в църквата, и в държавата. Е, това е вече точно, ще я да кажа, роля на държавата точно и политика така на владетеля, за... който си дава сметка, че това... ако е на друг език... За това, когато днес говорим за Кирил, за това, това раздвояване на празника, църковен и обществен, публичен, е, комунизма, трябва да ни насочи към това, че и църквата, и държавата, и църковната духовна просвета и държавното общо образователно така дело трябва да са в лоното на Кирил Методиев. Добре, но ние като говорим за делото на Свети Кирил Методий, за нас като вярващи хора, като богослови и въобще като хора възпитани в вярата, това е делото на християнското просвещаване на един народ. Превеждането на свещеното писание, покръстването, проповедта. Обаче, ако питате някои хора, които се занимават с литература, например, да, или филология... Е, за тях е създаването на нова литература, нов литературен език, нова книжовност. Но този език единствен сам по себе си е важен, без да има съдържание. Като тоест, език, това ми е стилистични форми... Това ми е идеята, т.е. като говорим за, за делото, много пъти в обществото, някак си, дали съзнателно или пък несъзнателно, се отива към формата, да, към формалното. Това много идва от образованието. Дори в висшето училище по този начин се учи старобългарска литература, като жанрове, а не, нали, като богослужебни текстове. Всъщност да разбереш, че мисията и делото на Светите братия е християнско просвещение, а не просто измислено в език и нещо създава на нещо красиво. Християнизиране. И че литературата тогава е била това. Тоест, изведнъж става богослужебния текст, става литература. Той не е. Той е поезия, той е химнография, нали, той е, и разговор с Бога. Той е жанрова форма на молитвословие, молитва, но той е... Той е книжнина, нали, богослужебната литература, ние я изучавахме като книжнина, старобългарска книжнина, защото тя е и литература, например словата на Свети Климент Охридски или на Константин Преславски, но той е и книжнина, защото книга, това са... Книга е Библия. Да, той проистича от Библията, това е от книгата. Това е културата на книгата. Пак се завъртаме и се намираме отново в храма. Да. Затова и когато почнат такива интерпретации, аз по някакъв път изключвам телевизора. Ами загубили сме, нашата така по-светска, така секуларизирана култура е загубила това християнско духовно съдържание и се плъзгаме по формата. Букви, азбука, ама коя азбука? Те са две азбуки, те са и глаголица, и кирилица. Аз гледах един документален филм, наскоро бяха направили по един от големите световни канали за история, и там човек, който, нали, е журналист, разказва история на християнската църква и в няколко части е разделил православие, римокатолицизъм, протестантство, и в православната епизоди за православната църква стига до частта за Свети Кирил и Методий и отива, нали, в Чехия, там в този ареал, показва на така в една православна църква влиза, показва Свети Кирил Методий, и нали, на Свети Методий или на Свети Кирил, обикновено има написан текст на иконата на църковно-славянски, той е посочено, нали, това е, това всъщност не е техната азбука, те са измислили, а някой друг всъщност е опростил тяхната азбука, която те са създали. Този някой друг, той не го упоменава дори. Че е Климент. Въобще да, въобще не споменава. Ами защото това се е случило в България. Ако той, той показва... Историята с България и покръстването въобще беше прескочена. Да, нали? Ако той показва традиция, паметници, културно наследство, ситуирано в Моравия, Велико Моравия, дори в Хърватско. То по-скоро беше като штрих, като част от... Там е глаголицата, там са глаголическите. Там най-късно се използва до най-късно. Но сега там пак присъства църковно-славянски език, да. Нали, не да, говорят на глаголица. Но кирилицата вече е втората азбука, възниква в Преслав, в България, и тя вече е държавна политика за всеобщо образование, за всеобща грамотност, за всеобща култура, нещо, което също е част от Кирил Методиевото дело. При Кирил Методиевото дело и българската просвета през Златния век имаме една духовност и култура на всеобща грамотност и просвета. Затова черноризец Храбър казва, че всяко малко българско азбукарче знае кой е написал азбуката. Защото децата започват, ето го това разбиране, че децата трябва да бъдат
и въцърковени, защото църковни школи са били тези учебни заведения, първите Преславска, Охридска, книжовни школи, но и ограмотени. Те трябва да знаят да пишат, да четат, да имат познание, книжно познание, защото в Европа през средновековието много малко хора имат книжно знание и са грамотни. Това е само един елит, било аристократичен или църковен, само клерикален елит. И чак при появата на книгопечатането и масовото навлизане на книгата, през новото време, през модерната епоха, започва и масова, по-масова грамотност. До ден днешен има страни, в които такава култура и духовност за масова грамотност, каквато при нас е нещо дадено, все още го няма заложено. Това е основната разлика между християнството и езическите така вярвания, защото в християнството ние разчитаме на словото. Точно така, но на словото не само като слушатели, на проповедта в храма, като простолюдие, което само слуша, а като четене, като способност сам да четеш вложен книгите. Както се казва в учителното евангелие на Константин Преславски, нали? Търсете книгите, търсете писанието, изследвайте писанието, защото чрез него ще имате живот вечен. И това е било за всички християни. Изследвайте писанията, четете книгите, търсете Божията истина чрез книгите, чрез свещения текст на Библията, на Евангелието и свещеното писание. Добре, благодаря ви за този разговор, уважаеми слушатели. Дано да ви е било интересно, въпреки че бяхме на моменти леко по-така разпалени. Това е защото темата с образованието ни е изключително на сърце. Останете с програмата на Епархийското радио Епархийски глас. За повече църковни духовни текстове, разбира се, четете и на сайта Добротолюбие. С вас ще бъдем заедно следващата седмица. Духовни полета –